1 февруари 2016. Повече от 300 земеделци от Североизточна България са нетърпеливи да чуят от извора предложенията на БАЕСЕФ за предстоящата кампания. Вече сме в препълнената зала. Започва атрактивната презентация. Анализи от 2015. Новости, промоционални търговски оферти. Изчерпателни отговори на всички въпроси на професионалните фермери, които се целят в десятката. И тази година с продуктите на БАЕСЕФ. Предстои ни един много интересен сезон и затова ние смятаме, че офертата на БАЕСЕФ е изключително интересна. Комбинация от нови агрономически решения, нови продукти, така също добавяме към тях и много интересна търговска оферта, за да може земеделските производители да се изберат най-правилното решение, да го направят на най-добра цена и в крайна сметка да постигнат един по-добър добив и висока ефективност. В пшеница БАЕСЕФ предлага две технологии за различните нива на интензивност. Интензивна технология с две фунгицидни третирания, Танго Супер и Дуето Утра за второ пръскане. И иновативната технология с Капало и Диамант Макс за фермерите, които обичат да залагат на най-доброто. Всички те партнират с Биатлон 4D. Новото ни предложение е един хербицид за борба с широколистни плевели, който според нас ще бъде предпоставка за новия голям продукт в сегмента за борба с лепка, с лайка, с синап, с подрумче и така нататък. Целият спектър от широколистни плевели, които познаваме в България. В Слънчоглед и Рапица нашето топ предложение естествено тук ще бъде Пиктор, където ние сме се постарали цената му да бъде по-атрактивна през тази година, за да могат фермерите, освен по-добре опазени култури, да го направят и на по-добра цена. За Царевица традиционно предложението Рекорд тази година отново е подплатено с ефективно предложение за 5% по-ниска цена, за да могат със сигурност добре познатото ни действие за борба с балур, с бутрак, с паламида да бъде и на по-ниска цена. БАЕСЕФ разполага с най-комплексното портфолио на българския пазар и това е както отговорност, за да може да изберем индивидуалното решение за всеки един фермер, така и гордост, защото нито една друга компания не може да се похвали с толкова пълна листа от хербициди, фунгициди, растежни регулатори и всеки фермер, знаеки, че отваряйки каталога на БАЕСЕФ, ще открие своето решение за опазване на културата. Работя за БАЕСЕФ и съм агроном от 25 години. Повечето от тях в производството на соя. В района, в който живея, соята се отглежда от десетилетия. И много от фермерите имат опит и знаят какви грижи да полагат за тази култура. Нейното отглеждане е различно от това на царевицата или пшеницата. Ние наричаме соята принцеса и знаем, че трябва да положим много грижи за нея, защото и малки грешки могат да причинят сериозни проблеми. Нормално е, когато човек започне нещо ново, да не го направи идеално от първия път. Но с времето се натрупват умения и резултатът се подобрява. В Европа има сериозен недостиг на соя. Поне 80% от соята се внася, и това дава сигурност на фермера, че продукцията му ще се реализира лесно на пазара. Днес на тази среща исках да споделя моя опит. Първото нещо, на което обърнах внимание, е, че при соята трябва да изведем борбата с плевелите, когато те са много малки. От 2 до 3 см. Основното правило е, че правилното време за третиране е, когато отидем на полето с соя и трябва да се наведем, за да видим плевелите. Ако ги виждаме, когато сме прави, значи сме на границата и дори сме малко закъснели. А ако виждаме плевелите, когато минаваме с кола покрай полето, значи не е нужно да третираме. Вече е прекалено късно. Целта е и да се разделят третиранията на две. Така можем да запазим полето чисто, докато соята затвори редовете. Когато това се случи, 90% от задачата ни е свършена. Също е много важно да се грижим и за цветовете. Те са много деликатни и когато фермерите прилагат противожитен хербицид срещу балура, трябва много да се внимава какъв продукт се използва. Един неселективен продукт
може да предизвика абортиране на цветовете, а без цветове няма шушулки и съответно добив. Това са няколко малки трика, които се надявам да ви помогнат. Друг съвет, който мога да дам, е никога да не се смесват противошироколистен и противожитен хербицид. Те трябва да се прилагат по-отделно, първо срещу широколистните, защото те са най-опасни, а после да се третира и срещу житните плевели. 2015 беше много тежка година за соята и добивите бяха около 250 кг, като най-добрите стопани получиха по 300 кг от декар. Както в България, Румъния, така и в Сърбия много фермери се опитаха да отглеждат соя без много познания за тази култура. И когато я отглеждаха за пръв път, получиха добив от 100 кг на декар. Този резултат говори за липсата на опит. Но с времето и натрупването на опит, резултатите при соята се подобряват значително.